Спечелването на полуфинала е най-трудната задача в един турнир. Това сподели наставникът на Дунав 8806 Георги Бошков на четиристранната пресконференция преди битките за Купата на България. Двубоите са в събота и неделя в зала Дунав в Русе. Освен домакините, в надпреварата ще се включат още Нефтохимик 2010, Монтана 2003 и Левски. КИС 13 ще ви направи свидетели на полуфинала между Дунав 8806 и Левски утре от 17.30 часа и на мача за третото място в неделя от 15 часа. От всички финали за, купите и въобще финални четворки, когато сме играли, аз смятам, че най-тежкият матч за всички отбори е полуфинал. И когато излизаш да играеш за полуфинал, въобще не мислиш за финал. Ясно е, че в началото на първенството ние не бяхме така сочени за фаворит. В течение на годината така стана, че аз и не искам да бягам. Искам и се да не сме фаворити, но не може да го отреча. На този етап е това положението. Но е тежко да си фаворит и да играеш пред собствена публика. Своето мнение за турнира в Русе дадоха и останалите трима наставници – Петко Маринов, Славко Димитров и Стефан Михайлов. Маринов, чийто отбор Нефтохимик ще бъде без контузината Мария Желязкова, дигна бялото знаме. За първи път, може би, откакто съм на жени, треньор, нямаме конкретни цели. Ще се радваме да играем добре, защото имаме малко проблеми с състава, но ще се радвам да просто да не разочароваме хората. А ако не се отдаде да побеждаваме, естествено, че няма да се откажем. Купата е друго състезание. Това, което казаха колегите, е точно така и затова е толкова интересно състезание, защото в един матч може да се реши всичко. Които издържат психически, които имат така играчи, които изиграят срещите с главите си, първо, ще се радват накрая. Излизаме да играем за победа, в никакъв случай не излизаме да, със смисъл да отидем, да чакаме до неделя, да играем за трето място. Въпреки треската, която е обхванала наставниците в навечерието на турнира, те обърнаха внимание на състоянието на националния отбор, който от години не е участвал на сериозен форум в Европа. Георги Бошков дори заяви, че при първа възможност ще предложи на испанския селекционер на България Хосе Мария Босета американката Едриен Джонсън, която от началото на сезона прави фурор с екипа на русенския тим. В нашия отбор има едно младо момиче, което е на 22 години, изключителен атлет Адриан Джонсън. До този момент никой не се е позаинтересувал. Тя би ли проявила желание да играе за националния отбор. Верно, че имаме една много класна американка. Тя е, как се казва, Ходжис. Наистина е много високо ниво, но все пак е гард. Нямаме, липсват ни центровете. Но това е друга тема, нали? Аз съм сигурен, че при първа възможност ще повдигна този разговор и ще препоръчам, защото момичето е много възпитано. Не съм в течение, не знам въобще какви са идеите за развитието му. Мисля, че изпуснахме златен шанс миналата година, който така имахме реални шансове и потенциал като играчи, които не бяха поканени в отбора, за да се класираме. Моето убеждение е, че в националния отбор трябва да бъдат най-добрите състезателки от вътрешното първенство, от първенствата в чужбина да се взимат и състезателки, които играят в силни първенства, защото има момичета, които играят в Б групи, които нямат нищо общо с нашата лига, много по-слаби. Това, че играеш в чужбина, не е гаранция, че си на нивото на състезателки, които играят в нашето първенство.